Уважаеми дами и господа, много се извинявам, аз многократно съм звънял на 112 и съм ги предупреждавал, че имат 2 години тези, които са с полицейски чадър, за една такса, за 15, 20, 25 лева по кметствата. Това е доста неграмотност. Същевременно и в столицата, относно ехото, и да се въртят интриги с 112. Това са неща, които за 5 езика, за 1 език, за английски, за френски, съм хванал реално погледнато отличници и неотличници, които са, не знам, създало се ново заболяване, изкуствена дислекция по изкуствен начин, където се манипулират гласните струни от голямото ни качество на 5G мрежата в България. Това е не е какви 5 години, това са 7 години. 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 година. Но аз съм свидетел и от преди това, от 2011, 2012 година, 2013, 2014, 2015 и 2016 година, където оптичният кабел с ниска скорост, с прекъсване, с постоянство и с интригите, реално погледнато, или с хаоса, или с конфликта, с нарушения, без нарушения, с измислените обвинения за такива като мене, като съм невинен, аз да обслужвам Комисия за защита на потребителите безплатно, те да си правят пиар, маркетинга и акциите си, спрямо уж проверки, да се въртят интриги с полиция, да се въртят интриги с военни, да се въртят интриги с пожарна, да се въртят интриги с доктори, най-вече с доктори, да се въртят интриги с гражданска защита, за мен е пълен хаос. Приказките са излишни, аз мога да се позволя такъв тип видеоматериал, защото не съм умрял и с правосъдието интриги, защото не съм умрял за такава глупост. Относно шиометъра на вълна, електростатично електричество по изкуствен начин създадено, шиометъра на вълна по изкуствен начин създадено, спрямо клюкарките и клюкарите, които са лесбийки и хомосексуалисти, това съм го казал на 112, са хетеросексуални семейства. От малка класа, от средна класа, от голяма класа, с прекъските, ако ви прави достоинство да сте мъже, си избрай един спортист, да видят какви сте мъже в спортния ринг. Ако няма приятелка, ще се хване приятелка покрай мене. Ама трябва да има титли. Така както аз имам сертификати. Защо казвам по този начин? Извинявам се, капиталите ми на организацията ми нулевата стойност, нулева стойност, а 53 милиарда долара да искаш на дата. 29 ноември. Отделно имам 7 милиона и нещо си, капитал, отпреди, където пак е... Там вече зависи, той от чужбина зависят тези пари, както и другите пари, но не от България. Много се извинявам, но връзките и контактите, малък, среден, голям бизнес в България, спрямо чужбина и България, са разчупени и изчупени. Не знам кой е жалкия, но да пиша до Столична община за нещо, което съм обяснявал от 2017 година и пак да правим политики, да се правят кръките общински съветници, народни представители, няма мир. С такива лумпели, измислени, заедно и с външно министерство, кадри, които зависи, не зависи, нов, не нов, най-малкото, като напишеш 100, като направиш 100, ще направиш впечатление, за езиците няма значение. За да сраниш един мозък, реално погледнато, с храна, да се възстанови паметта на това, което съм и до сега, и да се поддържа стара с храна, с работа, и с спокойствие и с продължение. Хапчета, да, до някъде помагат, но с химия да се поддържаш, реално погледнато и с по-малко храна ставаш наркоман. Зависим от кого. Психологически наркоман. Работохолик, да. Аз съм си наркоман, работохолик. Това, което мога да кажа. За едно джи мрежата, за скалпела ми, за индианците, за 5G мрежата ушите, че съм чул и съм преценил, защото съм чел. Най-малкото мога да правя анализи от това нещо. И относно аксохтите, по някакъв начин кръга на доверие при зеленото човече, генералите, е нарушен от пътната безопасност само. Полковници, инспектори, капитани, следователи, такива като мен е... Хайден,
За 11 години съм нов за системата. Но това е обидно. Такъв като мен е обидно за системата. Е обидно, но няма мир. Мир няма с това, че взимам 500 лева по-малко заради такива като от 2016 година до сега. Аз специално, според това, което правя, според икономиката ми, икономиката, взимам 500 лева по-малко заплата. Спрямо това, което трябва да получавам по принцип. То не зависи само от работодателя. То зависи от икономиката дали позволява това нещо. Икономиката не позволява, защото взимам 500 лева по-малко. Това, което мога да кажа. С лош имидж е така. Но аз, ти като отричаш, аз като отричам, но като потвърждавам същевременно съм един, означава, че е вярно и не е поправено. Та това, което исках да кажа, че инженерите, техниците и електротехниците от информатика и информационни технологии и продължението няма да мини номера. С подрастващото поколение, аз щом искам максимума и казвам, че заплатите и може да се увеличи брутния вътрешен продукт и да ставим идеалната държава, с заплати, които да не се качат цените, защото те не могат да бъдат нещо повече от другите държави на приказки, защото хората имат нужда от отдих и не всички знаят по 2-3 езика, което е нормално. Е нормално, но ще кажа още едно нещо. Поддържащата част в строителството е единствения вариант за оцеляване по принцип и с заплати достатъчни. 1500 лева заплата, 2000 лева заплата за един човек са достатъчни да си живееш охолно и добре. Това са пари и сега ще пари около 1000-1200 лева са заплати от преди 10 години. Ако наричате за 10 лева Петър Берон 10%, образно казано, бих казал да, защото приказките или не точно приказките има професии, законодателно в административната част, администрациите, млъкниба, както и в общинските администрации, и продължението, и в правосъдието, и в частния сектор, регулатори, в комисиите, където нищо не правят. Не знам кой им дава данните, кой им внушава, кой не им внушава, кой си внушава, но да вратите интриги с мозъците, с гените, да ги затъпявате, да живеят по-малко, защото времето се оставя отвратително и няма да има мир. Не е ефтин пиар маркетинг. Парите са си пари, защото мен са малъгали от малък. От ученик са малъгали. Проекта ми за 5 години съм го издържал. Спрямо системата. 5 години издържах още 2008. Точно 2008 с телефона въхванах относно в София и шеометърната вълна на парването спрямо електричество, електростатично електричество с лоща мрежа, с буферните зони и буферните части, които трябва да поемат напрежението, където е временно състояние, мога да ви кажа, твърдянето на ръката, като си държиш прямо от телефона, не от телефона. Не може един човек да вземе телефон от различни места и да си прави с извинение картотека от телефони, библиотека от телефони, с картотеката и с папки, какво би имало телефона, що аз какво съм мислял. Аз съм го обяснил тук, що това нещо. Това нещо от 2016-2017 година с дърването на телефона. Не от телефона. Не може всички телефони да са по този начин. Не е неврологично. Не е лудница това нещо. Това е все едно да се увеличават по изкуствен начин електродите плюса-минуса в батерията, да се увеличава сръточно софтуера от интернет сигнала и просто държа интернет сигнал да не мога да овладея силата на меча, телефона, смарт телефона. То така излиза. Но това е един анализ, който е от 2016-2015 година и това е като да хванеш един телефон, да го сложиш прямо в контакта и да те удари тока. Това означава, че или контакта не е наред, или момент състояние на контакта. Ако е момент състояние на контакта, това означава, че от електропреносната мрежа нещо има. При мен са идвали, казали се, че няма никакъв проблем от електромера ми. Щом няма, няма как да изтича, защото от проверката тя не се плаща допълнително. То е безплатно това нещо. Защото
един електромер, ако е на късо, ще охвани и ще развали другите буферни зони, други електромери, примерно. Не е хубаво да си играете с електричество. А и под 1 децибел, под шуметър на вълна, също. Така става бизнеса в България, че вече от нагледяване от напрежение, съвсем сериозно, аз ще ви кажа как ще си взема обещанията си, как държавата ще ми плати просто. Общината, общите ще им платят. И има си ни комисии от бизнеса, където съм бил ощетен от Световната банка, ще ми платят това, което ми трябва, преди пак ще бъдат изхарчени. Но това не е това целта, защото това са нерви, хапчета, остарявам. Вие ще остарете по-бързо, аз остарявам по-бързо. Няма да се бойди съм брадата, на 31 години бях с такава брада, такъв ми гена. Но допълнително да се увеличава това нещо, няма никакъв смисъл. Аз съм сиросоляв по принцип и съм кисненяв. Но по какви причини се е случило това нещо, колкото и да целите климатичните инсталации и климатици, аз не си въобразявам това нещо, защото е истина. За думата луд съдя, за думата лечение съдя, за послушане съдя, за противозаконно послушане с чадъри съдя, за послушане до неосъзнатост, до те аз ги слушам, те ма слушат, ние ги слушам и те се слушат, няма никакъв смисъл, защото ще просто си от това видео. Благодаря за вниманието.